прилагат, но преди това ви предлагам нещо друго. Екипът ни в София ще ни запознае с един сравнително нов спорт. Това е уличния фитнес. Наистина ли може да се спортува навсякъде и вярно ли е, че е абсолютно безплатно? Нека да видим следващия репортаж. В центъра на София станахме свидетели на възраждането на един спорт и превръщането му в атракция за хора от всички възрасти – стрит фитнеса. Не е тайна, че той е практикуван още в древна Гърция и че нищо не се е променило толкова драстично от тогава до днес, като изключим градската среда. Днес млади момчета използват парковете и градинките вместо спортна зала. Важното е да има за какво да се хванат. Натоварването е различно. Тук се натоварваш със собствените си килограми, развиваш повече релеф, отколкото мускулна маса. Смятам, че ставаш доста по-еластичен като цяло. Винаги има и своите минуси, разбира се, някои мускулни групи изостават, но това е при всеки спорт. У нас този вид спорт набира популярност през последните няколко години, като младежи от цялата страна се вдъхновяват от клипове в интернет. Така се стига до създаването на групата Electric Force Crew, в която участват момчета от цяла България. Тук идват всякакви хора, малки, големи, това няма значение. Възрастта всеки може да го практикува, стига да има желание. С това се занимавам откакто завърших училище. Поддържаме много добре във форма. Благодарение на лостовете аз успях да порасна за една година с 11 см, което за мен е много важно. Благодарение на лостовете вече толкова години аз се поддържам, не съм увиснал. Това е. Не ходиме да пиеме, седиме тук и играем. На лостовете в 120 училище в центъра на София се събират момчета и мъже от всички възрасти. От ученици, студенти до хора отдавна преминали младежките години. Освен най-обикновени набирания, тук могат да бъдат видени и движения съвсем близки до акробатиката, които за по-неопитните могат да бъдат опасни. И слънцето, което видяхте преди малко, много от децата се опитват да имитират Тачев. Вече имаше два много сериозни опита да се убият. При самото превъртане, тъй като не са здрави в рамената и не използват инерцията, падат върху лоста. Има вероятно да си паднат на гърдите, зъбите или при тези кришки, с които се набиват, при опускането могат да се изчупат китките, ако не ги извъртат. Поради тази причина ние ходим всяка неделя в една зала, където има инструктори, които ни обясняват какво да правиме и благодарение на тях Тачев и другите момчета се научиха да правят това упражнение. Основен стимул за създателите на групата и на по-опитните в нея е да привличат все повече хора към активното спортуване. Това е нов вид култура. Ти, както си забелязала по градинките, събират се малки хора, пушат, пият бири. Вместо да го правят това, могат да идват тук и да тренират. Събираме се всякакви и обменяме опит помежду си, сприятеляваме се. Все пак сме почти всеки ден заедно тук. Несъмнено обаче, не само любовта към спорта води всички тези момчета на лостовете. Усилените тренировки дават своите плодове. Без значение малки или големи, всички до един ни впечатлиха с перфектна физика. Петър е само на 14 и вече има солиден опит на лостовете. С това занимавам, грубо казвам, 9 месеца. Аз съм супер зарибен, в смисъл, от когато го почех, само това ми е главата. Не само момичета в училище, така всички се кефят, че това е нещо ново такова. В смисъл, до сега гимнастики в училище няма и без това. И се кефят, да, готино. Много от феновете на стрит фитнеса се надяват той да бъде признат като официален спорт, за да могат да се занимават с това професионално. До тогава им остава да се подготвят кой където свари, с едно условие – да бъде под открито небе.